Здравейте, аз съм Михаил Желязков и съм мастър хипокситерапевт за България. Студиото, в което се намираме, е Хипокси център Иван Вазов. Тук прилагаме метода хипокси, който дава възможност да работим за намаляване на обиколките на тялото в зони, в които чрез други средства трудно може да се постигне ефект, и за изглаждане на кожата и намаляване на целулит. Метода, който прилагаме, ни дава възможност чрез вакуум и налягане, приложени точно в определени зони, с точно определена сила, интензивност и продължителност на интервала, да насочваме кръвообращението и лимфообращението там, където са нарушени. Това създава условия при аеробно натоварване с ниска интензивност, когато мазнините се ползват като източник на енергия от скелетната мускулатура, ние да успяваме да насочваме изгарянето в зоните, в които по принцип не бихме имали добро окисление на мазните заради естествената генетична предиспозиция на човешкото тяло. Сега ще ви покажа няколко апарата, които ние използваме, за да постигнем тази цел. Апаратът, който виждате, представлява един антицелулитен уред, който посредством специален костюм, оборудван с камерки, които са разположени във всички зони, в които се натрупва целулит. Камерите прилагат засмукване и натиск върху повърхностния слой на кожата, като по този начин засилват кръвообращението и лимфообращението в зони, в които е нарушено. Постепенно се създават условия целулита да намалее и кожата в тези зони да се стегне. Ефектът, който се постига от този костюм, е едно много приятно омекотяване и стягане на кожата и постепенното изглаждане. Апаратът, който виждате, е E120. Той дава възможност посредством вакуум и налягане, приложени върху долната част на тялото по време на аеробна тренировка на велоергометър. Вътре клиентката върти педалите на велоергометър с точно определена скорост и тежест на натоварването. Се прилага отново вакуум и налягане. Те дават възможност, като се влияе по този начин на кръвообращението, да се засили транспорта на продукти, които са необходими за самото окисление на мазните, и да насочим изгарянето към зоната на бедра и колене. Това, което виждате тук, е апарат вакуумат, който се използва, когато има нужда да се намалят обиколките в зоната на колена. Посредством специално костюмче, което се закача към тези маркучи, се прилага засмукване и натиск чрез специални камерки, разположени в зоната на корема, които прилагат засмукване и натиск и по този начин засилват кръвообращението, докато клиента ходи на бягаща пътечка. Натоварването е умерено, не се налага да тичате, следи се пулса, честота и интензивността, с която се работи, защото е много важно клиентът да работи в натоварване, при което мазните са източник на енергия. Чрез този апарат се дава много добра възможност да се намалят обиколките в зоната на корема. Апаратът, който виждате, е L250, представлява барокамера, в която е поставен велоергометър. При нея се извършва физическо натоварване на същия принцип в аеробен режим на работа. Прилага се вакуум и не се налага да се прилага налягане, тъй като самата полза е дренажна и това допълнително помага да се оттичат отпадните продукти от окислението на мазните. Натоварването е умерено. Предимството при този апарат е, че се работи от изходно положение, което е облегчено и се елиминира почти до минимум вертикалният стрес върху опорно-двигателния апарат. Това нещо има редица предимства, едно от които е, че дори да има травми и контузии на опорно-двигателния апарат, клиента би могъл да работи по този начин. Като също така може да се прилага при начални стадии на дегенеративни заболявания, при травми на гръбначния стълб, които не са тежки, не са в остър период. Също така доста добре повлиява и разширени вени. Постига се много добър ефект на редукция на обиколките в зоните на задни части и бедра и дори долната част на корема.